Здравейте! Вие гледате Верижна редакция, аз съм Богдан Николов. Днес съм поканил Стефан Петков, специалист в областта на организацията и управлението извън материалната сфера, баща на едно дете, за да си поговорим за един юридически кристално чист случай. Ако случаят беше някакъв, в който са необходими сложни юридически разсъждения и може да се погледне било от една, било от друга страна, вероятно щяхме да го коментираме с юрист. Но случай, за който ще ви говорим, не се нуждае от юридически коментар. Здравей, Стефане! Здравейте! Стефане, имам един въпрос към тебе. Ако аз извадя 30 000 лева и ти извадиш 30 000 лева и с този частен капитал ние направим фонд, от който даваме стипендии само на руси деца с сини очи, това окей ли или не е окей? Частично е окей, тъй като имаме свобода на сдружаване, да събираме пари и съответно да ги предоставяме на нуждаещи се. Но проблема се явява по какви критерии ще определиме на кой ще ги разпределяме. Расистски критерии. Руси деца с сини очи. Ами, руси деца с сини очи може да се каже, че е расистски. От всякъде е расистски. От всякъде. За да бъдем по-конкретни, ще цитирам точно член 6 алинея 2 от Конституцията, където се казва: не се допускат никакви ограничения на правата или привилегии, основани на раса, народност, етническа принадлежност, пол, произход, религия, образование, убеждения, политическа принадлежност, лично и обществено положение или имуществено състояние. Следователно, на основание на нашата Конституция, един такъв наш частен фонд с заявената цел би бил тотално и брутално незаконен, нали? Да. Критериите, които такъв фонд трябва да разпределя средствата, не трябва да противоречат на най-малко на основния закон в Република България. Уважаеми зрители, сега да разгледаме един друг случай. Министерството на образованието вече 2 седмици води кампания в медиите и обяснява как било нормално на деца от ромски произход при успех над 3,50 да се дават стипендии. Първоначалната от 30 евро на месец. Първоначалната идея беше държавата да дава 24 от тези близо 60 лева. В четвъртък вечер в новините се оказа, че Министерството на образованието се е отказало от тази идея и вече само частната организация ще подхожда по този начин. Ще раздава само на ромски деца стипендии. Какъв е това коментар? Също това е директно от управленска гледна точка действие срещу разделяне на нацията. Това е най-точното управление, което може да се разделя. Разделяме се на роми или цигани, както ги знае българския народ, и останалите. С една дума ще има мощен стимул за всеки един гражданин, който е граничен случай, който е не съвсем българин и не съвсем ром, да се пише ром, за да може да получава тези пари. Юридически да, всеки има право да се самоопредели. И може да стигне до случая, че България ще се превърне в първата циганска държава. Всички като се определят, за да ги взимат тези средства роми, и ще бъдем първата ромска държава в света. Те от хилядолетия не могат да създадат държава. Това ще бъде уникален случай. Мисля, че това е единствения етнос, който няма писменост, но не съм съвсем писменост и държава не е създавала. Да, за държава със сигурност знам. Тук, уважаеми зрители, съм взел една бутилка чилийско вино, с което евентуално един ден ние с Стефан, като родители на деца, да докажем, че сме индианци от Чили, в случай, че някое бъдещо българско правителство реши вместо на роми да дава стипендии само на индианци в България. Как намираш тази идея? Абсолютно идентична с предходната. Абсолютно идентична. Стефане, какво би направил ти на мястото на министъра на образованието? Много интересен въпрос. Утре влизаш и заварваш този законопроект. Какво би направил с него? Или там наредбопроект, или каквото ще да е? Директно го изтеглям и бих просто се извинил на българския народ за тези... Няма дума, с която да го нарека, да не звучи обидно, но обида към българския народ. Обида към българския народ, обида към науката право, обида към здравата логика, обида към ценностите на цивилизования свят. Точно така. Много добре го казахте. Защото просто нещата върват към деградация.
А развитието на човечеството е то да бъде образовано. Нямам нищо против цигани, роми, всякакви други. Просветата е слънце, както се пее в една песен. Но това е задължение, конституционно задължение. До 16 годишна възраст децата да се образоват. Получава се така, че една група от българското население не спазва това задължение. И няма никакви санкции. Напротив, само придобивки. Придобивки от това, че нарушаваш... Да, точно това е парадокса. Това е уникалното. Дават се пари, за да ходят на училище. Дават се пари, за да не си изоставят децата. Дават им се пари, за да не крадат. За да не си изоставят децата, какво по-конкретно имаш предвид? Имам по-конкретно, имаше преди няколко години, но така се отделяха едни средства, че ви кажа, много интересни, да ми направи впечатление. То така мина за мина. Пари искаха да отделят от бюджета. Това не е базик, това е нещо сериозно. Не. 325 лева еднократно за превенция на изоставането. Тоест, аз и ти, ако кажем, че си изоставяме децата... Ще дадат по някаква сума, за да се откажем от това си желание да си изоставяме децата. Още веднъж да уточним, уважаеми зрители. Ако ние с Стефан кажем, че ще изоставяме нашите деца, Стефан би получил 325 лева за едното си дете, аз бих получил 2 по 325, т.е. 650 лева, за да не изоставя двете си деца. Да, по такъв начин се действа в държавната администрация и то ръководена от държавните органи. От държавните органи, които се предполага, че имат повече от 1 грам мозък в главата си, или? Не, мисля, че те имат доста мозък, но го използват за своя лична облага. Някой им предоставя някакви облаги, с които те да се гаврат с българския народ. Тук, ако до тук... Аз така го възприемам. Единомислие, обаче, честно ти кажа, да, и аз го възприемам като гавра, но тук мисля, че просто мозъка не им достига. Не може, ако имаш нормално съзнание на образован човек, нормален житейски опит, да правиш чак такива мега простоти. Просто не знам как по друг начин да ги нарека. Ако има някакви отклонения, физически, психически, то лекарите ще го установят. Нали, мисля, че затова според мен те нямат психически отклонения, по-скоро имат цивилизационни отклонения. Има от управленска гледна точка хората действат по два начина. Някъде го наричат индивидуалист, колективист, по всякакви други. Аз ги разделям на два вида. Едните, които поставят личните си потребности над обществените и обратното. Някои, които поставят обществените интереси преди личните си. Тоест някои, които поставят личните си интереси над потребности като процент и други, които поставят обществените интереси над личните като процент от населението. Този процент, който поставя личните си над обществените, т.е. иска да се облагодетелства, е малък процент, но се оказва, че той е във властта. А това да е във властта, питам, не са виновни управляващите се. Кой ги поставя, им дава властта? За да ги правят тези предложения. Кой им дава властта? От една страна гласуващите, от друга страна борещите, чувалите. Да, има го и този момент. Как да е казал, не е важно как се гласува, важно как се брои. Знаеш ли, веднъж какво прочетах под един коментар на Капитал, ставаше дума, мисля, за Белене или за нещо друго, но май за Белене ставаше дума. Значи някакъв циганин беше написал: какво говорите непрекъснато за циганска престъпност, като вие българите сте откраднали от Белене много повече, отколкото всичките нас взети заедно. Сега, аз наистина не мога да споря по цифрата, тъй като нито знам колко са откраднали българите от Белене, нито знам общо циганската престъпност колко е откраднала, но интересното в изказването на този ром е, че да речем, аз и ти със сигурност не сме откраднали нито една стотинка от Белене. Да. Докато етнически отцветената престъпност някакси е по-равномерно разпределена, отколкото ядрено отцветената престъпност. Не мислиш ли? Да. Има и
погледнем от друга гледна точка, тези, които ядрената, така да се каже, престъпност, първо трябва да се докаже, да се хванат, да се мине процедурите, съд. Тогава вече, всеки е невинен до доказване на противното. Но масовите случаи са, погледнете затворите с какви хора са пълни. Имаш предвид такива, които не могат да платят на съдията, или? Да. Уважаеми зрители, смееме се, но нещата изобщо не са смешни. Изобщо не са смешни. Стефане, видиш ли светлина, някакъв лъч в края на тунела? Как може да се оправи тази работа? Цялата тази работа обикновено завършва трагично. Историята го е показала. Изчезва женелите народи. Жал ми е за тъй наречения цигански етнос. Насякъде са го използвали определени кръгове, за да си постигнат тяхни лични интереси. След това този етнос бива пожертван. До следващите избори. До следващите избори, до следващото така епохално събитие. Както се пее в една песен до утре вече в другия спектакъл, нали? И знае се, че нискообразованите, така да се казва, ще го наречем директно, по-глупавите са лесно управляеми. Те искат да има хора, които не са образовани, за да могат да ги манипулират лесно и да постигат всякакви политически, икономически и други цели. Защото умният човек задава въпроси. Той се интересува, казва защо така, не може така, така може. А глупавия ръкопляска, глупавия 50 лева, бирата, кебабчето и ще направи всичко. Не знайки, че човек, който е отделил по 50 лева за няколко човека, след това ще вземе властта и ще вземе 5 милиона по 50 лева. От нашия джоб. И така, уважаеми зрители, с това свършваме днешното предаване. Благодарим ви, че ни гледахте и се надяваме нещата да се оправят преди на нас с Стефан да ни се наложи да ставаме индианци.